Въведение. В свят, в който всички крещят, а малцина слушат, как да спечелиш вниманието. Днес ще ти разкажа за един от най-влиятелните хора в дигиталния свят – Гари Вайнерчук. И за неговата книга «Битка за внимание». Това не е просто книга за маркетинг. Това е наръчник за това как да бъдеш чут, разбран и последван в ерата на социалните мрежи. Част 1. Какво е битка за внимание? Гари казва: вниманието е най-ценната валута на нашето време. Всички се борим за него. Брандове, инфлуенсъри, бизнеси, дори приятелите ни в Инстаграм. Побеждават не тези, които викат най-силно, а онези, които говорят с искреност и стойност. Част 2. Ключовите принципи. Първо. Вниманието се мести. Хората вече не гледат телевизия. Гледат телефона си. Ако искаш да спечелиш вниманието, бъди там, където са и хората. Не се вкопчвай в една платформа. Адаптирай се. 2. Автентичността е новата суперсила. В епоха на филтри и фалш, най-силното оръжие е истината. Говори така, както мислиш. Покажи и провалите, не само успехите. Истината и искренността са новите лайкове. 3. Давай, давай, давай. После поискай. Според Гари, успехът в комуникацията е като в бокса. Даваш стойност, даваш пак, даваш още. И едва тогава идва твоят удар. Покана, продажба, абонамент. Хората не обичат да им продават, но обожават да купуват от тези, на които вярват. 4. Документирай, не измисляй. Спри да чакаш перфектното видео. Просто документирай това, което правиш. Процеса, идеите, грешките. Хората искат реалност, не театър. Част 3. Уроците, които променят мисленето. Ето какво можеш да вземеш от тази книга и да приложиш още днес. Първо, бъди постоянен. Алгоритмите обичат навика, а хората последователността. Второ, говори с емпатия. Усещай как се чувства човекът отсреща. Трето, използвай платформите стратегически. Не качвай навсякъде всичко. Адаптирай съдържанието. 4. Създавай стойност. Информирай, забавлявай или вдъхновявай. Всяко друго е просто шум. 5. Мисли дългосрочно. Брандът се гради с време, не с едно вирусно видео. Част 4. Най-силните цитати. Съдържанието печели вниманието, а вниманието печели бизнеса. Не губиш, ако не спечелиш. Губиш, ако не опиташ. Търпението е суперсила в свят, обсебен от резултати. Заключение. Битка за внимание не е просто книга. Това е напомняне, че истинският успех идва, когато си честен, последователен и полезен. Не се страхувай да показваш кой си, защото в свят, пълен с копия,
Автентичността е най-смелата форма на успех. Аз съм Теодора и това беше първият анализ в канала Книги за успех. Ако това видео ти е дало стойност, сподели го, натисни камбанката и нека заедно водим тази битка с мисъл и вдъхновение.